Ти сега тръгваш ли? Не, чухам да откарам стетката и звънците, че приберем. Прибери ми. Сурова се прави, за да изгониме злите духове, да е всичко чисто, да е мирна годината, плодородна, да е успешна, да е всичко да е нормално. Нашата Сурова не се знае от кога е започнала, още през турско време, и това къде се правиме ние сега, поддържаме традицията на старите хора. Ние нямаме такива нови персонажи, поддържаме и уиковете от едното време. Как са? Предава се от баща на син, от дедо на внук. Аз вода сватбата. Имаме още един воевода. Той води суровакарите, кучерите с звънците. Аз водим сватбата, младоженец, булка, кум, кумица и мечка, мечкар. И влизаме във всеки двор, във всяка къща влизаме. Да изгониме и те и с звънците влизат, да изгониме злите духове.